И там знаеш какво направих, бе? Задната ми очи назад. И ете и крака. Знаеш как го... Брат, ма ляка се виши. И там знаеш какво направих, бе? Задната ми очи назад. И ете и крака. Гадно е! Чува пъта въпте! Ааа, мале, хора, гледай, че го какво направи! Майко! Тук имаше една котка за клична! Оп, оп!
Чай ще се включи обтикача. Стой. Ей, айди педал да правят. Ей, ой, люке! Зорич! Перега. Аз чак се забия. Аз трябва да го блъсна за малко. Oh. Ари! Оп! Искаш къде? Добре. Ма ще метам, стойте. Оп, оп! Кажи да се абонират в парта, бе. Абонирайте се, ще доведа и ще вас мочка, бе. Опоп! Ай. Лиса, бе! Ари, бе, давай, бе! Оу, шиш! Хора, Викито е добре, спокойно. Жив е, гледайте го, кара. Момчето много кара. Ама ти снима ли го, приятели? Да, аз снимам го, бе! Але, але, вижте го. Днеска много гаври, бе! Завърчи кола! Е!